И здравейте, мили приятели! Днес ще играем Баба Грани. Баба Грани. Добре, хубаво го направихте. Пише нещо там, да мога да играя сам. Мога да си го направя да има и коледно, ама просто би трябвало да е май друга игра. Не тази. Тази, да, мога да го направя. Да стане като коледно да е. Да не е така мрачно. И Баба Грани, естествено, и тя ще е по Коледа. И тя ще е естествено така. Ето съборих столът. Ще снимаме около 10 минути. Ще снимаме влогове. Мога да ви снимам влог. Филм мога да направя. Но тъй като ето тук няма нищо. Но тъй като нямам трейлър, трябва да се направя трейлър. Около 11 и половина ще мога да го кача видеото. До тогава да е качено. В принцип трябва да е качено до тогава. Пишете долу в коментарите какви трейлери да правя. И мога да ви създам филм от GTA 5. GTA SA. Мога да снимам и от него. В момента мога да снимам и от него. Ако знаете де. Ако го знаете от телефона, пак ще го снимам от там. Само изчакайте. И така. Това е за колата. Няма да ми потребва хич. Може ако избягаме от там де. Ама няма се случи. Не, аз приятелят ми трябваше да снимаме тогава. Точно тогава сме избягали от там. От тук, ама само че не от тук. Избягали сме от къде беше? Избягахме от където е това. И където е това, бе? При паяка. Оттам избягахме ние. Точно оттам избягахме. Избягахме оттам и тръгнахме. И Баба Грани, нали знаете вече, се приключва. Мога да го убия, ама ще го убия. И тръгвам, ще го убия сега. С нейната снимка по нейната глава. Би трябвало да знаете, мога да ви показвам и хакове, ама дали ще станат, дали няма да станат. И аз няма да ви кажа. Иначе знам някакви хакове за тази игра. Може да го бъгна, да не мърда изобщо. Но би трябвало... ето, влиза. Тя все по-малко и ще умре. Или ще разбие вратата, както трябва. Няма да го разби 120 секунди. Това са около 2 минути. 2 минути ще не свършат работа да намерим някакви неща. 2 минути, както и трябва. Трябва да побързаме, де. Не само да говорим. Ето, тук имаше... Ние от тук по принцип трябваше да тръгнем, ама не тръгна. От тук излезнахме, там влезнахме. И тук да видим какво има. Джинията. Чакай да видим. Всичко ще отворя тук сено. И от тук ще отворя, ама няма нищо. Абсолютно нищо няма.
При паяка някъде там може да има някакви... Тук падна един ключ. Той сигурно ще е за падалчики. Не е за тука. И тука. Едната минута майче мина даже, да. Мина едната минута. Книгата, тя ще ни е важна, книгата. Не, да оставя този ключ, книгата ще ни е важна. Пишете долу в коментарите, ако искате и друга игра да включа в YouTube, да пуснем нова игра. И може да направя нова игра, ама трябва да помисля коя. Да няма вътре глупости, неща. Разбирате? GTA 5 много има, ама няма да включвам нея. Някаква друга по-му да измисля. Да измисля някаква детска. Или пък ако искате, пишете долу в коментарите коя игра да включа и коя мога да правя хакове. Хакове много мога да правя. Ге, конче, ге! И ще си го седна, ще го заработя това видео. Минаха тези минути. Ама умрях. Тази игра не е за деца. А ако се страхувате, не дейте да гледате. Изобщо. Абсолютно изобщо. А ако се страхувате, не дейте гледайте. Пък ако не, гледайте колкото си искате. И тук тази ми даде ключа. Веднага ще излезна сега. Слизам и тръгвам направо където трябва. Където би трябвало да ходя. И ето сега ще влезем тук. Ето ключ се. Тук ще видим какво има и какво няма. Да, просто мисля, че съм много висока, ама съм много малък даже. Тук няма нищо. Да се надяваме, че ще има нещо по-навътре, дано да има нещо по-навътре. Тук има нещо. И така ще го изваря сега. Да го фърля е тук. То пък няма мой се изфърли, да. Фърляме го. Така излизаме навън. Не навън, де. На паякът. На паякът. Ще рискувам какво да отваря и какво не. Ще рискувам едно или две. Едно или две. Ще броя до 10 и което? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 ще отворя. Не. Аз исках да отворя вратата. Ама не можах. Пак ще го натисна. И така. Да ми се отвори вратата вече. Да. Успях, хора, успях. Абсолютно има и баба Грани 2. Там вече ще има и дядо. Но не се знае дали ще го кача. И не е вътре в YouTube. Може и да не го кача, ама би трябвало да го изкача вътре. Ама 50 на 50. Може да го кача, може и да не го кача. Абсолютно. Чакай да видим. Тук и тук. Това ли бе? Това е чукът. Чукът дали ще ми трябва и аз не знам. Да бягаме баце. Бягаме тук. И... Къде си бе? Тръгна си. Тръгна си. Тук не знам. В паякът не мога да измисля нищо.
И приятели, ако ви е харесал този клип, лайкнете, абонирайте се, щакнете камбанката и чао!